알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라. И да, здравейте на всички, аз съм Minecraft Beginner, тук с мен Донасикът на Нулите номер 1. Здравейте! И сега тук ще ви демонстрираме един текстур пак. Един мод. Да, е мод. Този мод е бакпак мода. Ами, то бакпак мода можеш да се слагаш каквото си искаш. Това е много лесно за крафтване. Както виждате, имам кожа. Да. Имаме кожа и скажеш, ако ти демонстрираме как трябва да го направим. Дай на крафтинг тема, моля. Дай. Така, ето го. И може и така правите. Така, нареждате. И примерно взимате ето това, слагате по средата и то се оцветява. Може да сложите най-различните и да оцветите вашия пак. Но обаче най-якото е, ако вземете един чест. Я да видим дали ще стане номера. Не. Ако да вземем един workbench. Аз съм свикнал да викам workbench. Ето, вижте, ако вземете този crafting table, правите workbench backpack. Този workbench backpack е преносим backpack. Ето, вижте. Преносим backpack, който може да се вкратите с всякакви работи. Освен това, за 100 mini items, може да вземете тези backpack-ове, но обаче с на Creative Mode. Чакай да видим. Така, ето къде ли беше? Не. Ето къде и тук има Big ръксак. И според мен трябва да се направи двойна чанта. Нека да му покажа как се прави. Ледър пак е това лесно да се прави, ама... Според мен е как става. Сега чакайте, така. Опа. Сега ще направя някаква глупост. Не стана нищо. Значи сега ще ви демонстрираме така, какво представляват. Да. Това са преносими раници, които можете да си носите. Да, ето това са цветовете. Не, това са всичките цветове, които можете да направите. И както виждате, тези workbench-ове, ако вземете едно от Tuminite, имате едно свободно пространство, което можете да си... Вижте, ето свободното пространство, сложите ли нещо врате и тук е в crafting table. Чакай, вземи желязо, например. Вземи желязо, например. Iron. Вземи iron. Вземи ето къде го сложим. И вземи още iron. Дай с малко, дай аз. Дай. И примерно правите, така слагате, ето къде, взимате това и изкажете желязото. Примерно ако направите ето така, правите честа и пак се скъбява. Да. Примерно ако направите, ето така, и тогава да вземем тези двете. И правите схема и така нататък, докато си направите точка, който трябва. Да. Ето така. Да, всичко може да направите с този мод. Да. Следващото ще бъде това. Да знаеш всичките пак-пакове са едни и същи. Ето, те са преносими. Те са преносими и са едни и същи. Да. Аз ще покажа най-лесния начин, искаш ли? Не, остай. И да. Ето. Искахме да покажем този мод, и освен това имаме още един мод, казва се Lumberjack. Всеки знае какво е Lumberjack, само да... Модити, вземи си една бравичка. Така, ето ги Lumberjack и пак, освен това не ни си показа Herobrine мода. Да, дом, single player, Lumberjack мода, сега ще ви покажем. Така, по-хубаво знижни кошчето на сни, Delayed on и насни Shift върху него. Shift и ляпото. Така. И сега махни Delayed-а. Стои махането на кош. Дай сега да вземем едно... Дай сега, дай. Значи. Вземи една дървена бравичка. Дървената бравичка. Не дървена, диамант. Не със всяка бравичка. Да, бравичка става също. Сега дип на едно дърво. Сега ще покажем с всички бравички става. И камерата. Сега първоначално ще направим с дървената. Да, с дървена. Ето.
Замърдят мода. Пада. И цялото дърво пада. Сега дай още едно дърво. Този път с камената. Ето каменната. Ето каменната брадва. Ето, Желязната. правата, след това златната и накрая диамантината. Златна. И накрая, Да. но най-силната. Диамантината. Ето със всяка брадва става. И както виждате има паек. И последна креатив, моля. Той не се отваря паяка. О, какво стана? Кривър гранат. Аз не съм на... Да. Сега да би... ето е къщата. И... Извинете, че го пуснахме на така, ама неговия компютър му лагва силно и Да. аз помислих да му така да направя. Този мод искаме да покажа само. Да, и това беше нас. Лайквайте, ли- сабскрайбвайте, абонирайте се и да, довиждане. Това бяха Чакайте да ви ние. кажа още една информация. Може да направим още един мод шоукейс на едни допълнителни руди. В Ада, в Енда, и в този свят, който сме сега. Да, и довиждане. Лайквайте, сабскрайбвайте и абонирайте. Бай!